Всяка година на 10 декември ООН отбелязва Деня на човешките права. Темата остава актуална дори по време на пандемия. Защото изникнаха много въпроси за това дали бяха нарушени права на придвижване, на работа, дори и на здравеопазване. И това не е проблем само за една държава. В дискусията по темата тази вечер ще участват Диляна Маркова от Български адвокати за права на човека и Димитър Димитров от Дружеството на ООН за България. Здравейте и добре дошли! Можем ли да кажем наистина, че сега в времето от началото на годината някои от основните права бяха нарушени? Редица специалисти говорят в тази посока, не само за България, говорим и за Европа, и по принцип по света. Права на придвижване, достъп до здравеопазване и така нататък. Достъп до правосъдие и така нататък. Сега дали става дума за нарушение или за ограничаване на права, това са важно разграничение, което трябва да направим. Имайте предвид, че с изключение на абсолютните права, като например забраната за изтезание, редица от правата, които са от каталога на конвенцията, примерно Европейска конвенция за правата на човека, могат да бъдат ограничавани, като изискването обаче да се отговори на така наречения троен тест. Първо, тези ограничения да са необходими. Второ, целта, която те търсят, трябва да бъде за защита на национална сигурност, на обществен ред или на здравето и правата на другите. И те трябва да бъдат съразмерни. Тоест, ограничения са допустими. Въпросът е дали този троен тест е спазен. В българския случай с ограниченията, особено тези мерки, които бяха приети през месец март, повечето въпросителни бяха поставени не от самото естество на мерките, а с какъв акт бяха наложени. Т.е. те бяха наложени с заповед на здравния министър, а не с акт приет от парламента. Това, между другото, много конституционалисти коментират. В част от тези мерки влизаше и възможността, даже не възможността, ми направо задължителността да се премине онлайн образованието, което обаче тук повдигна въпроса за достъпа до образование, нещо, което ООН залага в документите си. И всички ние знаем, че в първата вълна на пандемията имаше деца, които нямаха достъп до ефективен достъп до образование заради невъзможността да имат интернет в къщи, заради невъзможността да се снабдят толкова бързо с устройства. Имаше и учители, които също нямаха техника, с която да преподават. В този смисъл можете ли да кажете, господин Димитров, че също тук видяхме ограничения на права и на възможности за достъпа до образование? Да, на първо място, добър вечер на вас и на вашите зрители. Не е прецедент в исторически план, когато съществува икономическа, глобална криза, здравна в случая, винаги правата на човека да бъдат ограничавани в известен план, както отбелязахме. Конкретно образованието е залегнало в Всеобщата декларация за правата на човека, приета на тази дата през 1948, причината днес да честваме въпросния международен ден. И да, много български младежи и деца бяха с ограничен и все още са с ограничен достъп до образование, предвид ситуацията, която е наистина тежка. Аз конкретно познавам немалко учители, включително хора на моята възраст, включително един от настоящите български младежки делегати към ООН, Кристиана Стоянова, е учител и тя лично със свои колеги започна кампания за събиране на повече лаптопи и интернет карти, така че да има достъп за всеки един ученик в училището, което тя преподава. Точно днес пък не знам дали случайно или не. Имаше дебат с образователния министър, който каза, че са заложени в програмата на Министерството закупуването на стотици хиляди устройства. Въпросът е, направихме ли всичко необходимо, за да не стигаме до там днес да говорим за ограничени права, или ситуацията, в която сме, чисто пандемичната, оправдава всичко това като действие? Конкретно по моите лични наблюдения, Министерството на образованието и лично този министър действат според капацитет и възможностите си. Те не са безгранични. Не бих казал, че преднамерено е ограничено правото на образование на българските младежи. Аз не виждам умисъл в ограничението на права, не само в сферата на образованието, но и цялостно, конкретно тук у нас, в условията на пандемия. Възможно е, разбира се, да има, винаги има конфликт между тези неща, между здравна, национална сигурност и права на човека, но аз не наблюдавам баланса, за който говорихте и с предния ви събеседник, е много важен, така е. Кажете ми сега, госпожо Марко, понеже вие само с една дума загатнахте и достъпа до правосъдие. Част от мерките, които се коментират в съдебната система още от пролетта, са това
каква част от делата на хората могат да бъдат отлагани във времето, за колко време, заради това, че има заразени магистрати. Това по някакъв начин ограничава ли и достъпа до правосъдие? Защото ако човек разчита на съда да получи справедливост по един или по друг казус, независимо от неговото естество, забавянето във времето, може би също за някого изглежда като ограничен достъп до правосъдие. Разбира се, освен това, както се казва, забавено правосъдие е отказ от правосъдие. Да не говорим и за групи лица, които по принцип тяхното задържане трябва да бъде преразглеждано през определени периоди от време. Дори само да дадем за пример мигрантите, които са в затворените центрове към специалните домове за настаняване към дирекция миграция на МВР. Много от тях, тяхното задържане, в много от случаите, тяхното задържане беше прекомерно извън това, което е предписано в закона, точно защото нямаше работещ съд, който да разглежда техните молби за статут и така нататък. Така че, да не говорим, това е една много голяма друга тема, само ще маркирам, че ако всичките тези мерки, които бяха залегнали в какви ли не планове за действия и стратегии за въвеждане на електронно правосъдие бяха изпълнени, това е повече от години се говори за това, и непрекъснато нещо пречи, нещо възпрепятства стартирането дори на този процес, сега може би нямаше да водим този разговор. В смисъл такъв, електронното правосъдие ще да си върви без значение дали физически магистратите са в... Понеже искам да останем още малко на темата правосъдие, част от нарушените права, за които и съда в Страсбург говори, са свързани с условията в затворите. Смятате ли, че България прави крачки в тази посока? Истината е, че се направи се нещо. Съвсем не можем да отричаме, но може би още сме далеч от тези прословути 4 квадрата, за които европейските изисквания говорят. Да, вие визирате най-вероятно делото Нешкови, което установи системни структурен проблем след множество жалби на лишени от свобода за унизителни и нечовешки условия в затворите. Самия комитет против изтезанията към Съвета на Европа отдавна е извел като стандарти, като принцип, че липсата на финансови средства и на ресурси не може да бъде оправдание за лоши условия, които достигат прага на унизителни и нечовешки условия по смисъл на Конвенцията за правата на човека. Българското правителство винаги се оправдавало с липса на средства. В рамките на редица предефинирани проекти по норвежки финансов механизъм бяха отделени нарочни средства именно за ремонтни дейности и така нататък, за изграждане на нови... Имаше, наистина, видя се. Да. Но по-тревожното е, че всъщност, за да спре този поток от жалби в Страсбург, българското правителство в момента прие една разпоредба, че като заложи примерно към 21 година тези всичките, които трябва да се ремонтират и да се изградят нови сгради, ще бъде направено. След което, и тъй като имаше такава стратегия и това беше заложено в закон, се спряха тези жалби. Те не се разглеждаха, защото правителството обещало, че ще вземе мерки. След което обаче с едни изменения чрез преходни и заключителни разпоредби тази времева рамка отпадна, което ни връща отново в изходната позиция. Искам да поговорим и за два други проблема, които също така много обостряха вниманието ни сега по време на криза. Домашното насилие и трафика на хора отново, като ситуации, в които бяха нарушени изконни права. Преди това обаче искам да отделим малко време и за правата на малцинствата и дискриминацията, за които ООН също говори в своите документи. Неща, които отново видяхме като проблем да излизат сега в тази пандемия. Според вас, господин Димитров, в България и в Европейския съюз като цяло достатъчно гарантирани ли са правата на малцинствата и конкретно в някои страни виждате ли още високи нива на дискриминация по отношение на малцинства? Истина, че всяко едно общество, всяка една национална държава, този конфликт може да се случи, особено когато живеем във времената на криза. Тоест, малцинствата, не само етническите такива, винаги принадлежат към тези уязвими групи, чието права като хора биха могли да бъдат по-лесно нарушени. Сега, конкретно за България, за мен е важно в рамките на
своят професионален опит да виждам, че имаме законодатели, че имаме правителствени лица, които оценяват гражданския сектор, ролята на неправителствените организации, като едно допълнение, като един инструмент, запълващ вакуума там, където правителството не е успяло да свърши своята работа. Там, където институции срещат трудности и недостиг на капацитет, за да направят така, че правата на уязвимите групи са защитени, там ролята на неправителствените организации следва да бъде призната и уважавана. Понякога се случва в различни национални държави, не само в Европейския съюз, че ръководни лица обявяват война на гражданския сектор и на НПО-тата, което е изключително контрпродуктивно, изключително вредно за демократичния устой на държавата и за правата на човека като цяло. А тези права, те не са даденост, те не са нещо вредно, тъй като има една много тънка радикална идеология, която се прокарва конкретно и в България, че правата на човека и хората, които се борят за отстояването им, са едва ли не врагове, които ние трябва да спрем. Това не е вярно, това е вредно и не би допринесло за развитието ни като демократично. Да, вие сам казахте контрпродуктивно. Ако трябва обаче, госпожо Маркова, да обърнем внимание и на проблема с домашното насилие, гарантирането на права от гледна точка на закрила на жертвите на този тип престъпления, имаше много сериозни разговори за това как функционират сега защитените жилища, въобще институциите, които дават закрила на жертвите. Съществува ли риск според вас? Риск от какво? Риск от това да всички жертви на домашно насилие да не успеят да получат закрила. Кризата и пандемичната обстановка само изостриха съществуващи проблеми по отношение на домашното насилие, липсата на достатъчно кризисни центрове. Специално в тази обстановка проблема беше това, че когато бяха най-строгите ограничителни мерки, че жертвите остават заедно с насилника, не могат да се обадят по телефона, да потърсят помощ поради тази причина и сигналите, които са изпратени по имейл, там където се предоставят услуги за пострадали домашно насилие, са се увеличени неимоверно спрямо телефонните обаждания. Включително не са могли да се обадят и на националните линии, които са за пострадали домашно насилие, трафик на хора. Иначе, смисъл, проблемите си ги имаше и преди, просто сега се изостриха и се откроиха по-ясно, които и по отношение на реакциите на насилите на реда по сигнали, които са за домашно насилие. Това обострение всъщност може би е добър повод да се замислим, че има какво да се направи в тази посока. Това сме говорили и с вас във вашето студио и на много други места, че държавата наистина е длъжник по отношение на всички пострадали или потенциално заплашени да бъдат жертви на домашно насилие. Казвали сме, че държавата има позитивно задължение да пази живота и здравето на своите жители, на своите граждани, така че липсата, казвали сме, че стандарта, който е на Съвета на Европа, е за 100 000 души население да има едно място за настаняване в специализиран център за пострадали от сексуално насилие и на 10 000 души население трябва да има едно място за настаняване в кризисен център. Единственият кризисен център в София е с капацитет 8 души. И ако пострадалата е с деца, то автоматично се намалява. Например, ако тя е с две деца, остават 5 места. Да, тук въпросът опира и до хората, които трябва да работят, доколко ги има и финансирането на всичко това. Благодаря ви за участието. Въпросите остават наистина с отговори, които ще продължим да търсим. Ще бъдем заедно отново след рекламите. Останете с нас. Така завършва предаването днес. Аз ви желая спокойна вечер. Сега останете с нашата програма.